Здравейте! Днес ще ви покажа как да направите 5 бързи и лесни прически. Започваме с първата. Трябва да се срещате хубаво и да разделите косата на 2 равни части. Прическата седи много сладко и много интересно. Фащате тук много ниско, вижте как трябва да остане съвсем малко разстояние. Ако имате бритон, не го фащайте. Ако нямате, не е задължително да имате. Фащате така, но с здрави еластици, затягате и вуа! Какво ще кажете? Интересно е, нали? За другата трябва да преметнете от дясната част или от лявата, която ви искате, косата при другата част. Да фанете тук някъде. Да, тук е добре. Тук. И да почнете да плетете една обикновена плитка, както може би всички знаете. Разделяте на 3 равни части и почвате да плетете. След като са готови, фащате с още един еластик и сте готови. Тук може малко да отпуснете. Ето така. И сте готови. Ако искате, може да махнете този еластик. Това е по ваше желание. Не е задължително. Ако искате, ще ви покажа как седи без горния еластик. Чакайте. Така, седи без горния еластик. Можете да отпуснете съвсем леко плитката и седи много интересно. Не знам дали виждате от камерата самата плитка, но ви казвам, че наистина е много интересно. Сега следва третата прическа. Една секунда. Третата прическа е високо дигната коса на конска опашка. За хора, които имат къс бритон, ще бъде по-добре да срещат бритона и да го фанат с един друг еластик. Ето така, както аз правя. Да фанете самия бритон. Първо го фащате, но гледате да не станат бабунки. Отгоре са търчащи косъмчета. Ето така. После взимате долната част от косата и я вързвате за ето така. Чакайте една секунда. Още един път. Трябва да бъде много здрава, за да не се разхлаби и за да не стане грозно. След това сресвате, за да не изглежда разрешено. И вуа! Харесва ли ви? Мисля, че стана добре. И така. Следва четвъртата прическа. Тя ще бъде много интересна също според мен. Надявам се да ви харесва. За четвъртата прическа, ще трябва отново да разделите хубаво двете части на косата си и да ги срещате много добре. Добре. Така. Много хубаво. След това може да фанете едната част, за да не ви пречи. Ето тук. Е така. И другата да почнете да я фащате както трябва. Ако искате по ваше желание, може да оставите тук с така един кичур и от другата страна един. Но гледайте пак да не станат никакви бабунки.
защото седи грозно и не е много красиво. Не, че седи точно грозно, но понякога ме мърза да ги оправям. Е така. Сега отвързвате другата част. Пускате едно кичурче, но трябва да бъдат равни. Например, ето така. Взимате това и пак повтарям. Гледате да няма бабунки и самите плитки да бъдат на равна дължина от косата. Ще се върна в малко. И така, вижте сега, ако сте гледали филма Отряд самоубийци, ще видите, че Харли Куин има такива плитки. Аз пробвах с тези, тук да има няколко пуснати кичърчета, но не се получи и за това сега е така. Тази прическа се надявам да ви харесва. Вижте колко е сладка, нали? А петата прическа ще бъде от този вариант, обаче ще трябва да усуквате косата, така, и след това да увиете малки кокшчета, ето така. Не. Това не е хубава идея. Всеки го прави, тъй че ще покажа нещо след 5 минути. Дайте ми 5. И така, трябва да срещате отново хубаво косата и да видите дали няма някоя заплетена част от косата. Минете отново с гребена, за да може да видите дали наистина не сте пропуснали някоя част, защото тази прическа трябва да имате добре прибрана коса. Сега, тук хващате така един край от косата си, сресвате го хубаво, но внимавайте да не го изпуснете. И така, разделяте го на 3 части и почвате да плетете. Сега, след като сте готови, завързвате тази плитка, за да може да не се разплете. И правите също от другата страна. Когато съм готова, ще се върна. И така, вече сте готови от другата страна. Фащате и с един ластик, ето така, фащате за малко, за да не се разплете. И намирате, знам, че тук в момента сега е смешно, но после ще се получи много интересно. Отивате за един друг ластик, по-малък. Сега се връщам. Една секунда. За 3 ето такива малки ластичета, виждате ги, и извързвате едната. Завързвате с една от тези губените ластичета, ма здраво. Но внимавайте да не се скъсат. И сте готови. След това другата. Ето така. Завързвате здраво, но пак казвам, внимавайте да не се скъсат. Защото не, че ако нямате други, няма да стане, обаче ще ви стресне.
И така, като сте ги завързали, отзад е така, отделяте една малка част от косата си. И фащате първо единия край, без да го завързвате. После другия. И го завързвате пак с едно от тези ластичета. Опа, може да се скъса. Ето сега се връща. И така. Ето взех още един ластик. Тук за резерва съм си взела и още, за всеки случай, ако пак нещо се скъса. А най-добре ще бъде, ако и двете ги сложите наведнъж, защото няма опасност от късане. Не чак толкова голяма. А пък другия вариант е просто да ги вържете с ето такива ластици. Този път аз ще го направя с такива, за да не ми се скъса отново в ръцете и да ме стресне. И така, след като сте готови, се получи нещо като венец от косата ви. Ето отзад има ето такава опашчица. И мисля, че стана много интересно. Ако искате, може да се вържете и на опашка, ако ви стане топло в тези жеги. Но, ако ви харесва това видео, дайте палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Чао!